Здравейте хора, в момента се намираме в Германия и решихме да запишем видео, в което пробваме различни немски сладки и... Соленки и една напитка. И ще показваме какво мислим за всичко, ще даваме оценка, ще ви показваме съответно сладкото или соленото. И айде да почваме. Yes. Значи това е диско поп. Някакъв сладолет с супер много... Разказват тези. Не знам. Топченца. Е, това е много, може би. Но това е трудно сърце тяло. Ама може да ги изяждаме всичките, ще станат много калори. А, не, само по една лока. Има много топченца. И виж кричката ми къде е чак. И започваме с фейл. Да. Ами то това, което всъщност е йогурт или не знам, млечното сладоледо се е разтопило. Пък шоколада остана. Аз сещам само кик. И ти дефакто ядеш само шоколада. Помогаваш оценка. Предвид разтопеното състояние. 5 от 10. Еди аз 5 от 10. Значи да вметнем, не сме абсолютно сигурни дали всички тези неща ги няма в България. Просто никой не сме ги виждали. И предполагаме, че ги няма. Нещо специфично, което ги не е. Да. Не за ядене. Йодкер. Аз заради това си мисля, че е нещо заготвено между другото. Това мисля, че е мента. Но леко кисело. Няма вкус на мента. Това е нещо заготвено, човек. Но не ми харесва. Със сигурност е нещо заготвено. Може да се замрази да стане ледено сопче. Но възможно е да. Да. Колко му даваш аз? И те от тези. Три. Това са шоко. Шоколад и боровинки. Мирише хубаво. Чакай, ви боровинки, бе. Това са такива. Да, но това е грозде. Не, грозде. Грозде, ти не знаеш, че има дивари грозде. Грозде. Знам. Грозде, това са такива. Там следиш, не са боровинки. Вкусно. Доста вкусно даже. Да. Аз му давам 10 на 10. Няма, може. Това като чипс, май. Няма ли? Чипс. Мирише нещо като бумбея, може да направи. Не е вкусно синьо сирене. Мирише по-хво отколкото. Не. На преголяло и на синьо сирене. Не, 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 не. Едно от 10. Едно от 10. Какво ще имам? Шоколадче с лимон. Сигурно има такъв в България, обаче просто марката. Ми не, вероятно има. Виж съм някакъв от Дания, обаче бях принимал такива пъргача. Много. Хрисъм. 8 от 10. Аз не обичам супер много лимон, така че 7 от 10. Аз пред малко сега да отворим монстъра. Понеже за това супер сладко, да. Имаше, между другото, най-различни обаче с калории, обаче не тъй като, нали сме големите фитнес джи, както да решихме да се вземе такъв без калории. Да. Вече имаше розов с калории. Изглеждаше много да с аудиторията ни, предполагам. Те се купият повече. Биха се взели, да, без калории. Да. Не е лошо. Хубаво е. Вкусно е. Има вкус на... Ултрамайл. На виолетки, ако като малко сте от тези главите бомбончета. Смучещите, да? Да, смучещите. О, и на мен бе. Същия вкус има. На мен любимия ми монстър е червения, без калории говоря. На него си отдавам 10-10, на това му давам 8,5. Аз му давам 8. Да, нещо такова. Дали е заядене? Предиш ли ме дъвка? Да. Но той не е много странно, виж. Той е твърд, не е, не е. Не, знаеш, че аз съм яла такива. Не, това си е точно за ядене. Не знам, но много странно. Кой няма си го купа, не дадеш? Гледай картон. Зенка? Едно. Кой ще трябва да го дадеш? Айде, две аз. Ужасно. Значи, това чио и България е много известна марка. Ами, тя е световно известна. Да. Това са някакви кукънки с карамел. Да. Но и става лошо от такива работи. Като я много мисля кукънки. 10 от 10. Да, 10. Тъдам! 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 Тъдам!
той мисля да ме предпочитава продукта, който дам десятка. Много вкусно. Я искам да пробваш това. Това е в Крис. Аз съм ял. Преди живех в Дания, така че пробвал съм. А, да. Това е едно. Аз съм ял. Няма да го пробваш. Има ни, които са... Оу, дай ма. Има ни, които са по-силни. О, ужасно е! И не чак толкова гадно, аз между другото не мразим и горе-долу битам. Утре наистина по-сърчам. Да. И е някакъв такъв солен бомбон. Като някакъв има има вътре и някакъв има сцен. Да. Ето това е сложно. Чакай! Ето зала. Вижте какво е слайничко. Тя ми хубинка. Водече. Чакай. А, забравяй да дадеш оценка на въпроса. Оу! Оценка за това? Нула. Как нула? Едно. Добре. Ти? Аз му давам 6. Е, не е толкова след. Ами, да. Значи вътре е с... Оу, това е като лютеница. Лютеница са вами някакъв... Вай, вай, виж тук. 9-10. 8-10. Смесени мини сладички. Сладички. Сладкищата. Да. Това са такива като мини сникърчета. Чакай. Е. Типичния... Не сникърс. Туикс по-скоро. Аз ги бъркам. Ето го. Ей, това скоро не ще по-хубаво. О, да. Това ще е като баунти. Нали? Това е ефтината версия на всички тия работи са бани на едно. Кога струваше 2 евро и нещо, то е целият пакет. Това е да супна. Много е да. Те са ти грава. 10-10. Ясно. Защото има почти същия вкус като тези известни пари. Ще пробваме тези мюсли парчета. Да, но си има такива подоби в България. Не, кой знае какво са. Мисликата е много хубава. Но се усеща по света. Окей. Да, но... 5. 6, да. Топ 3, фаворитим. Това. Това. И това. Добре, това бяха нашите оценки за немските сладки храни. Ако искате да разберете какво друго сме правили тук в Германия, по-специално да сме били в Кьон, може да гледате нашите влогове. Не знам този клип дали преди тях ще качем, дали след тях. Ще видим как ще се получат нещата. Благодаря ви за гледането, може да дадете палец нагоре. Също така може да коментирате долу в коментарите какви други храни вие сте опитвали тук, за да може... Има ли нещо много специфично, което сме пропуснали да опитаме? Може да се абонирате за канал ми, също за неговия канал, който ще бъде долу в описанието. Да натиснете камбанката, за да не пропуснете и останалите видеа. До скоро! Peace!